кои са едни от най-великите български спортни постижения в историята на Олимпийските игри? Кои рекорди ни славят и до днес и как това демонстрира силата на гордия и непоколебим български дух? Днес ви разказваме за българската следа на Олимпийските игри. От първото ни участие през далечната 1896 година в Атина до Токио 2020. За почти век и половина сме спечелили над 200 медала, от които 54 златни, 88 сребърни и 82 бронзови. Неведнъж сме прославили родината си и винаги сме се изправили смело пред всяко предизвикателство, готови за нови успехи. Останете с нас, за да си припомним отново кои български моменти винаги ще останат в световната спортна история. Добре дошли в Буквар! България взима участие още на първите модерни олимпийски игри в Атина през 1896 година с един участник – швейцареца гимнастик Шарл Шампо, който по това време живее у нас. Следващото ни участие е чак през 1924 година в Париж, а първият олимпийски медал печелим чак през 1952 година в Хелзинки. Тогава на 2 август българският боксьор Борис Георгиев Моката се нарежда трети в Хелзинки в категория до 75 кг. Това слага началото на успехите в един от най-българските спортове – боксът. Борис тренира неуморно и посвещава живота си на спорта, за да може през 1952 година да се изправи срещу един от най-добрите боксьори за времето си. Макар и да имал потенциал да достигне и до по-голямо отличие, унгарските масажисти на Олимпиадата му сковават мускулите, един американски съдия не му признава победата на финала, за да не злепоставя своя човек Флойд Питърсън и така губи на съдийската маса срещу румънеца Василе Тица. Въпреки това, излиза на награждаването с костюм, просълзява се когато вижда да се вдига родният трибагреник и гордо вдига медала, за да покаже, че българите имаме място в световния спорт. През 1987 година е награден лично от президента на Международния олимпийски комитет Хуан Антонио Самаранч със сребърна огърлица Олимпийски орден за приноса му към олимпийското движение. Първият олимпийски златен медал идва 4 години по-късно, в Мелбърн през 1956 година. Тогава Никола Станчев печели първо място в свободната борба в категория до 79 кг. Това го прави първия български олимпийски шампион. Успявайки да преодолее всички трудности и перипетии на състезанието, на финала го чака смятаният за непобедим американец Алан Ходж. Ходж използва хватката вълчи капан. Носа на Никола се разкървавява от липсата на кислород и едва не го кара да припадне. Нашенецът за малко да се откаже. С последни сили Станчев използва специалния си ход Чарека, за да победи американеца в борбата. Ходж не помръдва. След като обявен за безспорен победител, съдиите заявяват, че Станчев печели златния медал за България. Редно е да споменем и успеха на българските щангисти, които и до днес ни носят световни рекорди. Един от най-великите в този спорт е българинът Нораир Норикян. Макар атентата в Мюнхен през 1972 година за малко да провали с успеха на Нури, както го наричат по-близките му, състезанието все пак е проведено. Норикян отива там като европейски световен шампион, но без никакви надежди да спечелва златен медал. Категорията до 60 кг се състезава с Дито Шанидзе от тогавашния Съветски съюз. Въпреки всички упреци, Нури излиза на финала и вдига близо 160 кг. Това било с 2,5 кг повече от световния рекорд и 100 кг над собственото му тегло. За награда олимпийският шампион получава лека кола Волга. След тогавашната титла България трайно удържа първенството си в този спорт. Нури е и единственият щангист, дублирал златото си на следващата олимпиада в Монреал 4 години по-късно. Роденият в Сливен тежкоатлет носи още 2 бронза и 1 сребро от световни първенства. И до днес се носят легенди за най-мащабния ни успех в историята на летните олимпийски игри, а именно участието ни в Москва през 1980 година. България заема трето място след СССР и ГДР по медали. Спортистите ни спечелват 8 златни, 16 сребърни и 17 бронзови медала. Същата година имаме цели 3 отборни медала, включително волейболните ни национали при 2 пола, като мъжете са вице-шампиони.
Същото класиране постигат и дамите в баскетбола. Тези забележителни спортни постижения, наброяващи общо 41 медала, служат като свидетелство за непоклатимата решителност и умения на българските спортисти по време на това историческо събитие. България се завръща на Олимпийските игри в Сеул през 1988 година, след като пропуска Олимпиадата в Лос-Анджелис заради бойкот. Това състезание оставя една от най-ярките дири в българската олимпийска история. Печелим общо 35 медала, от които 10 златни, 12 сребърни и 13 бронзови, което ни нарежда до 7-мо място в класацията по отличие. След нас остават Франция, Италия и Великобритания. Сред най-важните постижения се откроява това на Таня Богомилова, която изпреварва всички в дисциплината на 100 метра бруст. Сребърният медал също извоюван от българската пловкиня Антуанета Френкиева. Олимпийският рекорд на лекоатлетката Йорданка Донкова в Сеул през 1988 година е 12,38. С него тя печели златото за бягане на 100 метра с препятствия, а в наши дни това е второто най-бързо бягане на Олимпийските игри в тази дисциплина. Друг безспорен и бележит успех ни носи един от най-великите ни спортисти в модерната ни история – Йордан Йовчев. За неговото величие говорят четирите му олимпийски медала в спортната гимнастика. Още по-впечатляващо обаче спортното дълголетие на Йовчев, което го отвежда до участие на цели 6 олимпийски игри. Последната, 6-та олимпиада в Лондон през 2012 година, не носи медал на властелина на пръстените. Двойният световен шампион на земя и хълки и четирикратен олимпийски медалист обаче спечелва уважението на целия свят с участието си на международното състезание. Йовчев успява да стигне до финала в последната си надпревара, въпреки че беше един от най-възрастните състезатели. Той показа голям спортен дух и се изправи срещу несправедливостта и обезличи гаврата на съдийската мафия, позорно отнела златото му в Атина 8 години по-рано. Да участваш в 6 олимпийски игри е нечувано постижение до тогава, особено в труден спорт като гимнастиката. Друг бележит спортист е Станка Златева, най-успешната българска състезателка в женската борба. Тя е първата българка участничка на олимпийски игри в турнира по борба. Първото й участие в Атина през 2004, когато е 12, а след това още два пъти излиза на олимпийският епих и взима сребро в Пекин 2008 и Лондон 2012 година. Златева е и първата българка световна шампионка по борба от Гуанчжоу 2006, обявена от Международната федерация за номер 1 в света при жените през 2006, 2007, 2008 и 2010. Спортист номер 1 на България за 2007, 2010 и 2011. А през 2018 е приета в залата на славата на световната борба. Най-големите си успехи златното момиче на българската борба постига под ръководството на славния Симеон Щерев, световен и трикратен европейски шампион. Създава свой клуб Сливен, който носи нейното име. Сега е старши треньор на националния отбор за девойки. Навярно има още десетки примери за велики български постижения в областта на спорта, които са ни прославили пред света. Като например, все още световния рекорд на Стефка Костадинова, която през 1987 година в Рим скача 2,9 метра. Ако вие също имате истории или предложения, които бихте искали да ги видите и да ги разкажем, ще се радваме да оставите долу в коментарите вашето мнение. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи!